Процедурата Clear Lift 4D позволява неоперативен лифтинг не само на лицето, но и на шията, плюс деколтето и ръцете. С това се постига ремоделиране на кожата. Има влияние както върху финните, така и върху дълбоките бръчки. Кожата се стяга, тънът се избистря и се премахват пигментните петна. За разлика от по-старите поколения лазери, процедурата е наистина абсолютно безболезнена и без опасност от изгаряне, така че не е нужно време за възстановяване и предпазване от слънцето. Така тя може да се прави по всяко време на годината. Различните видове накрайници позволяват контролирано проникване в дълбочина. Това дава възможност за достигане на всички слоеве на дермата и прави този тип лифтинг уникален. Clear Lift 4D е първият фракционен неаблативен Q-Switch Nd:YAG лазер. Той създава контролирани снопчета енергия, които проникват дълбоко в дермата и провокират образуването на собствен колаген и еластин. Това води до обновяване на кожата. Clear Lift е единствената приложима технология за фини области като горен и долен клепач, около устата и деколтето. За лице и шия процедурата продължава около 40 минути. Пациентът не чувства нищо друго, освен приятно затопляне на кожата. След манипулацията няма зачервяване и не е необходим възстановителен период. Уникалното за тази процедура е мигновеният ефект. За оптимален резултат са достатъчни само 4 процедури.